Стойчо Стойчев е тук при мен, колегата журналист Веселин Стойнев също. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Добро утро. На първо четене от тази последна изява политическа, която имаме в кулоарите, очакваме още такива от другите лидери. Как ви изглежда днешния ден? Ами сигурно някакви скандали отново ще гледаме. Въпросът е чисто съдържателно какво ще се случи. Като гледаме програмата на днешното заседание, тя ще бъде концентрирана около служебните министри и безводието. Да, но тези теми ще бъдат използвани за някакъв вид предизборна кампания, ако изобщо вече някой от гражданите се интересува какво се е станало в парламента и гледа, разбира се, какво се чува. Допускате, че вече гражданите не се вълнуват? Би, сигурно. Какво има да ни кажат депутатите, освен това, което генерално вече са ни казали, че не могат да формират мнозинство, което да излъчи някакво адекватно правителство, което да изпълнява някаква адекватна програма. Ако това не могат да направят, е абсолютно без значение какво ще направят от тук до изборите. По-добре е нищо да не правят, защото каквото и да направят, то ще бъде така обект на ревизия, на критика, ако искате. Затова е по-добре наистина да се въздържат от законотворчество. Това, разбира се, не означава, че не могат да упражняват контрол върху служебното правителство и така нататък. Все пак това беше един от смислите да промените на Конституцията, да има действащ парламент по време на предизборната кампания, за да се упражнява також контрол върху изпълнителната власт, да не бъде тя безконтролна. Добре, господин Стойнев, очевидно сагата с регистрацията на Движението за права и свободи, тези две регистрации, които имаме от двете фракции на ДПС, тя ще продължи. Някои казват, експерти и конституционалисти, че всъщност ЦИК само са така отложили решаването на проблема, но те първа ще се развихри той като кулминация. Да, други казват, че в крайна сметка трябва да се стигне до съдебно решение, но при всички положения виждаме първо, че разпада институционалния в държавата е тотален и дори Централната избирателна комисия, която е основен организатор на изборите, е вече пречка и проблем за провеждането на такива избори. Какво всъщност, визирате? Ние го видяхме още на миналите избори. Значи, първо, това е безумие в Азербайджан. Тя отиде да легитимира един авторитарен режим там и да псевдоизбори. Но това наистина е бягство в момента, в който се започва регистрацията на българските избори. Единствената работа на Централната избирателна комисия е постоянно действащ орган. Единствената е работа, действително същинска, е момента, в който има избори. Колкото и чести да са те не са повече от веднъж два пъти годишно. Ти точно тогава да отидеш в Азербайджан, извинете, ама тази председателка просто трябва да бъде освободена. Тя трябваше да бъде освободена още на миналите избори, когато в петък, заедно с ДАНС, днес преди вота, отмени машинното гласуване. Тя трябваше да бъде освободена заради постоянен саботаж на ролките, там хартията, да. Дебелината, това вече го научиха всички за две години. БНБ отпечатницата казаха 100 пъти, че тези ролки не са за тези машини. И това продължава така. И сега виждаме отказ, абдикация от решение, което в крайна сметка трябва да се случи. Каквото и да е то. Единственото позитивно, което виждам в тази ЦИК е, че всъщност тя не е превзета от Пеевски. Защото давно иначе отцепниците, както той се изразява, нямаше да бъдат регистрирани. Тоест, това е единствената институция, в която той няма мнозинство, или представителите на ДПС там не са от неговото ДПС, от ново начало. Но така ли е, че този казус трябва да приключи и той очевидно ще приключи с две ДПС-та, с две различни абревиатури. Въпросът е как избирателите на довчерашния единен корпус на ДПС ще се ориентират кое е, какво е и дали няма да се объркат. Защото в бюлетината зависи как ще бъде написано. Едното ще бъде ДПС-ново начало, другото с три думи, очевидно, което пак навежда на мисълта ДПС и просто трябва да им се посочва на тези хора номера, стига да не е твърде близък, да си знаят номерчето, за което да гласуват. Това ще бъде наистина много любопитен момент. Няма да е номера, ще бъде дългото и краткото. Дългото и краткото, дългото, да. И краткото ще бъде, защото едното ще бъде коалиция ДПС и после в скоби другото, другото ще бъде коалиция ДПС тиреново начало, малко по-дълго. Сега, ясно е, нали, че членовете на ЦИК не има работа да ходят на никакви командировки, защото не са в този смисъл някаква държавна агенция, която осъществява такъв обмен. Нали, ясно е. Но от друга страна също е ясно, че дори председателката на ЦИК да беше тук, надали решението би било различно от това, което се взе.
Всъщност ЦИК... Аз тук мисля, че господин Стойнев го каза повод, да изобщо мястото също е повод за дискусия от гледна точка и критика в някакъв смисъл. Възможно е да е била като и част на наблюдателски мисии, които така или иначе отиват. Това не легитимира режима, напротив, нали, дава някакси отзвук. Но както и да е, важното и съдържателно нещо беше тук, че всъщност... И двете фракции, ДПС, Пеевски и ДПС Доган, улесниха много Централната избирателна комисия поради факта, че не се явиха като едно ДПС там и те трябва да преценят кой е легитимен да представлява ДПС. Те всъщност се появиха и двете фракции като коалиции, три партии, забележете. И аз съм абсолютно убеден, че тези три партийни коалиции ще станат две двупартийни коалиции в един следващ етап. Просто ДПС няма да участва в тях. Няма да ги сбърка регистрацията. Тоест процесът ще продължи. Едното ще бъде коалиция ДПС-ново начало, която ще бъде регистрирана от тези две партии, носители на регистрация, донори на регистрация, както ги наричаме, без да участва ДПС в тази коалиция. И другото ще бъде Демокрация, права и свободи, коалиция ДПС отново ще бъде от две партии, без да участва ДПС в тях. Всъщност ще имаме... Ама там вече е заявено, че участва ДПС като политически субект в този да, но като формална регистрация е възможно да не могат да представят какво да представят точно така реквизитите и затова ще остане коалицията само с двама участника, което е възможно по изборния кодекс за случая. Добре, а абревиатурите бърка ли? Не ги бърка, защото като регистрирате коалиция не е задължително името на коалицията да се свързва с който и да било от участниците. Това е тънкият момент, който очевидно и двете фракции са осъзнали, са направили. Те знаят много добре, че ДПС няма да бъде регистриран нито едното, нито другото за тези избори, но ще имат регистрирани две коалиции с други партии. Премислили са така нещата, че да могат да участват на следващите. Да, и са улеснили максимално Централната избирателна комисия, която в тази ситуация регистрира две коалиции, очевидно. Няма да има никакъв проблем след това. И фактически напрежението, което те създадоха присъствие там 3 дни пред вратата, другите горе се качили в залата, всъщност беше абсолютно излишно. То е част от междуособицата в тая партия и не е свързано с самата Централна избирателна комисия. Може да има някаква пиар стратегия също. Супер нелепо е да обвиняваме Централната избирателна комисия, че тези хора са влезли там. Това е сградата на Народното събрание. Те са депутати, влезли в сградата на Народното събрание, се появили в тази зала. Нито членовете на ЦИК имат правомощия там да осъществяват охрана, нито пък има специална охрана на помещенията на ЦИК в сградата на Народното събрание. Така че не е някаква страшна завера да се е случила. И пак казвам, регистрация ще има на две коалиции с имената на ДПС вътре или абревиатурите, но добре, няма да го има формално ДПС в нито една от тях. Господин Стройнев, допълнете или репликирайте, разбира се, ако имате друга гледна точка, но и след това да влезем в тази хипотеза, защото по-любопитно за мен е какво става, когато в Народното събрание следващото влязат две ДПС-та. Защото това за мен е по-любопитният момент. Ще бъде също докато сега то какво да става. Въпросът е в каква пропорция ще влязат двете ДПС-та. Дали ще има отчетлив превес на едното и на другото? И всъщност, какви избиратели ще представлява? На мен се ми се струва, че ДПС на Пеевски, ако това ДПС до сега го смятахме за етническа формация, главно представител на българските турци, сега ми се струва, че ще има една подмяна на етническия състав на представителство, защото Пеевски ще бъде чрез купувани и контролирани гласове, на практика ще има за основни избиратели български роми. И тук се базирам на изказване на един от най-опитните изборни специалисти у нас, професор Михаил Константинов, който казва, че да бъде купен контролиран вот е 100-150 хиляди и че така наречените махали, както той ги нарича, отдавна не гласуват без да им се плати. Така че ние всъщност ще имаме ромско ДПС, което обаче реално няма да представлява българските роми, защото това е квази представителство, то е купено и то не е директното представителство на българските роми, но ще претендира, че е турското ДПС или българо-турското и автентичното ДПС на Ахмед Доган, което ще представлява българските етнически турци. А гласовете от Турция? И една част от тях изобщо пък няма да бъдат представени. Мисля, че това ще бъде най-малка част. Гласовете от Турция? Ще дадат ли някакво значение? Гласовете от Турция пак зависи от това, кой как ги организира и ги доведе до урните. Там кой е по-силния? Освен тези, които гласуват на място. Там кой е по-силния като влияние?
Нямам представа, предполагам, ясно, че... Ясно, кой е по-силния. Там основна роля имат и силническите организации, които от много дълги години са свързани с... Не просто с ДПС, но с Ахмед Доган. Нали? И не съм аз поне... Тоест, според вас, този вот от чужбина ще е по-скоро за ДПС. Не съм чул Певски да има влияние в силническите организации в Турция, които те организират документ за подаване там, за заявки, да се отвори секция, така нататък, помагат, както се казва, на хора да участват в комисиите. Там, според мен, няма да има абсолютно никаква дилема, кого ще подкрепят кой от двамата. И това ще бъде ДПС на Ахмед Доган, или там, както се казва, коалиция ДПС. Добре. В сегашния формат. Да разширим още кръга, защото имаме още новини. Продължаваме промяната Демократична България. Остават заедно. Излязоха едни забавни видеа, така шеговити по отношение на това решение вчера на Да България от филма Оркестър без име. Те с кого биха предприели своята стъпка към коалиция? Като тук ще припомня само изявлението на ППДБ преди няколко дни. Антипевски коалиция, единствената възможност, затварям цитата. Тази коалиция предизвестено беше, че остават, защото в навечерието на избори не се прави разцепление. Трябва да си много умен, за да го направиш. Които допуснаха, че евентуално и това може да се случи. Да, но не е това момента. Да. Тоест, може да го направят преди два месеца или след изборите. Всъщност преди избори такова нещо не се прави и правилно взеха това решение. Въпросът е какво то носи като някакъв заряд за след това, защото очевидно тези напрежения там се трупат и се трупат от много дълго време и са преди избухване. С разликата обаче, че една част от партийните среди са съсредоточени в себе си, а пък избирателите са нещо съвсем различно. Те са много по-голяма част от този корпус, който те представляват ППДБ и голяма част от тях са общи. Така че в някакъв смисъл избирателят не му пука особено дали е ДСБ, Да България или ПП някой, въпреки че има сериозни различия. А му е по-важно да бъде представен и да има някакво там единство. Но той е твърде крехко и според мен единственият смисъл от това решение вчера на Да България по-сериозен е, че ако на изборите резултата на ППДБ бъде същия или по-лош, те ще имат с една така крачка преднина пред партньорите си да кажат, вижте, ние се опитахме да направим нещо, не ни чухте. Първо, нашия председател си подаде оставката. Вие не направихте това. Второ, поискахме освежаване на листите с безпартийни квоти, с вътрешни избори и така нататък, с редица такива качествени критерии. Вие отказахте. Ами ето сега се разделяме, защото очевидно загубата показва... Тоест, ще имат още по-сериозен аргумент. Те ще имат моралния аргумент след изборите да кажат, че са били прави. Сега изглеждат като хората, които така са навели глава. Обаче, ако това не се случи, ако все пак избирателите пък дадат, така, част от загубените избиратели се върнат, това може пък да консервира тази коалиция с всичките си вътрешни противоречия и тежки идеологически различия, всъщност, защото едните са доста по-леви, другите са по-тесни. Едните са много повече за участие във властта на всяка цена, другите пък бягат по всякакъв начин от участие във властта. Та, ако това нещо се случи и така се състави правителство, това ще консервира за дълго време, за известно време още. Ще потисне тези противоречия и те ще продължат да се трупат вътре в коалицията без да получат разрешение. Но ако изборите покажат 14% отново или по-ниско, мисля, че ще имаме тотален разпад на тази коалиция и криза на лидерството, защото вече ще бъде неизбежно. Всъщност, само последна реплика. Да. Сега искрите са само между Да България и ПП, но всъщност ДСБ е причината за това. Ако ДСБ бе застанала на страната на Да България, защото те са в една коалиция Демократична България, кризата ще е много по-тежка и може би тогава ще да се подпише това споразумение и да се стигне до някакви отстъпки по-сериозни. Но в случая още вчера сутринта ДСБ... Но тъй като ДСБ е всъщност най-капсулираната част, там кризата на лидерството е изключително сериозна. След изборите аз не виждам как тази формация, ако резултатът е нисък, би оцеляла. Да не забравяме, че имаме двама готови лидери в Демократична България, бивши лидери, които са на терен. Това са Радан Кънев и Христо Иванов, които са с много по-висок авторитет от сегашните лидери или временни лидери. Да.
Така че това очаквам да се случи. Сериозен труд в Демократична България и реиновация, някакъв рестарт, ако изборният резултат на ППДБ е лош. Добре, доцент Стойчев, допълнете, кажете вашата гледна точка за тази коалиция, бъдещето и изобщо тези турбуленции, които наблюдавахме, дали ще се изострят или не. И моля ви накратко да завършим с това, ще се създадат ли нови условия за коалиция след изборите на 27 октомври, с това разцепление от тук и там, защото и БСП, между другото, няма да имаме възможност да влезем и в този въпрос. От гледна точка на политическото лидерство в ППДБ, проблема ще стане сериозен тогава, когато коалицията не може да реализира повече от 31 мандата. И тогава не всеки водач на листа ще бъде гарантирано депутат и тогава възникват големите скандали, кой къде да води. Те от сега са под гречите. Така де, но все още някакси са на ръба, не са минали тая критична маса. Като правиш 20 депутата на избори, това означава, че потенциално 10 от водачите ти няма как да ги реализираш и проблема става сериозен, но за сега това нещо не е на дневен ред и коалицията от лидерска гледна точка няма защо да се разпада. Ако гледаме от гледна точка на избирателите, съвсем пък няма основание. Техните избиратели, на ните, и на другите, и на третите, искат да ги гледат заедно и да няма дилема за кого да гласувам, защото самите избиратели не виждат разлика между тези хора. Верно, че едните са по-леви, другите са по-десни, третите са консервативни, не знам какво, но всъщност избирателите ги припознават като цивилизационен генерационен модел и като някаква такава марка. Нали? Промяната срещу статуквото, младите срещу старите, европейците срещу ориенталците, каквото искате там, но избирателите не искат тези партии да се разделят. И това, може би, е най-разумното нещо, което техните лидери могат да направят, е да не ги поставят пред такива дилеми. За условията за коалиции с едно изречение? Колкото по-малко условия поставят от сега, толкова по-добре ще им бъде след изборите. Имам по-скоро предвид възможността за нови мнозинства. И без друго, сме стигнали до такава критична ниска точка на избиратели да ходят да гласуват в избори, че абсолютно нулева мотивиращата сила на това да кажеш с кого няма да се коалира след изборите. Могат просто да помълчат на тази тема българските политици. Научиха се, че каквито и предварително червени линии да чертаят, заклинания да правят, в последствие се налага да ги прекрачат. Но вече да мисля, че ги казват, което пък начертаването на обща червена линия също е някакво приближение. Например, ГЕРБ постави червена линия пред Възраждане, ППДБ също. Тоест, това по някакъв начин приближава и прави неизбежно бъдещо сътрудничество между ГЕРБ и ППДБ. Разбира се, не в директна коалиция. Това не знам колко парламента трябва да минат, за да се стигне до такава, но това е някакво приближение и двете страни се опитат да дадат формула за властта. Едните казват равнодалечен премиер, казват ППДБ. Бойко Борисов вече говори за кметове, успешни кметове на ГЕРБ, които да са министри, т.е. не сегашните депутати от първия ред да са министри. Това са много бегли штрихи за някакво управление, но е някакво приближаване и задължително хората трябва да получат представа, че ще има бъдещо управление. Нищо ще изглежда по някакъв начин, защото иначе избирателната активност ще бъде по-ниска и от сегашната. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Ще ви очаквам отново и тепърва ще проследим как ще премине и кампанията и разбира се какво ще отредим всички ние като избиратели и вие, уважаеми зрители, разбира се, като избиратели. Новините сега.